Да помогне Бог на това свято знаме да премине от край до край нещастната българска земя. Нашите майки, жени и деца да изтрият с него скърбящите си очи. Всичко нечисто поганско и зло да бяга от страх пред него, а подире му да настане траен мир и благоденствие. Тези думи изрича в Плоещ при освещаването на Самарското знаме през май 1877 година възрастният войвода Цеко Петков. И думите му се превръщат в благословия. Точно след 10 месеца една немалка част от българските земи ще бъдат свободни. На 12 април стар стил 1877 година руският император Александър II обявява със специален манифест началото на поредната руско-турска война. За един народ на Балканите обаче тя ще се превърне в освободителна. На 15 юни руските войски форсират Дунава и Свищов става първият български град, над който изгрява свободата. Боевете при Стара Загора през юли. Съдбоносните сражения през август на връх Шипка. 3-месечната обсада на Плевен и капитулацията на Осман Паша през декември. Зимното преминаване на Балкана. Походът към София и Одрин бележат пътя на българското освобождение. За свободата на поробените си братя славяни се сражават представители на 10 националности. Руси, украинци, белоруси, грузинци, арменци, литовци, латвийци, естонци, финландци, поляци, румънци. Всички те са мобилизирани в армията от руския император и румънския крал, но остават далеч от владетелските амбиции за териториални разширения и хегемония на Балканския полуостров. Българската свобода е постигната с живота на близо 70 000 войни. Но и българите не получават свободата си като подарък. По време на войната в турския тил действат около 25 български чети. Те повдигат духа на свободата сред все още поробените българи, от Каварна и Беломорието до районите на Срумица и Трън. Още при започване на военните действия към руската армия се създава българското опълчение, чиято численост скоро достига 12 400 души. Без тяхната решаваща помощ руските войски никога нямаше да удържат победа на Шипка и войната сигурно нямаше да се превърне в освободителна. Много жертви дават жителите на Нова и Стара Загора, на Карлово, Калофер и селата от Казанлъшко, на Плевен, София и Пловдив. Така българите доказват, че са достойни за свободата с цената на 30 000 живота, опълченци, четници, както и мирно население, което е изклано от отстъпващия башибозук. При вечер на 3 март, стар стил 19 февруари 1878 година, в предградието на Цариград Сан Стефано, Османската империя капитулира пред руската войска. Както пише известният американски журналист Макгахан, мирът се сключваше при живописна обстановка и драматични условия. Загиваше една империя. Под мирния договор, известен в нашата история като Сан Стефански, подписите си слагат руския посланик в Цариград граф Игнатиев, началникът на дипломатическата канцелария в генералния щаб Нелидов, външният министър на Османската империя Сафет Паша и посланикът на султана в Берлин Саддулах бей. В историческите хроники е запазен спомена как султанските пратеници разплакани подписали мирния договор, чиято най-важна клауза давала свобода и независимост на българите. Османската империя е губила една от най-стратегическите си и плодородни части. На европейската политическа карта възкръсвала една нова държава. След 500 години робство и забрава, България отново излизала на пътя на историята. България ще бъде автономно княжество с народно християнско правителство и народна милиция. Князът на България ще се избира от населението свободно. Турската войска няма да пребивава повече в България.